В района на село Бусници около него има богати залежи на глина. Именно това определя особения поминък на населението в гранчарството. Първото писмено сведение за него е взето от известното Бусинско Евангелие през 1784 година, в което се споменава за едно дарение, направено на черквата от майстор гранчар. Този занаят се развива векове наред. Към края на 17 век неговото развитие било светущо състояние. В селото са набрявали над 300 майстори гранчари, а това означава, че всяко едно семейство се занимавало с този занаят. Най-характерното за бусинската керамика е това, че тя е служила за битовите нужди на населението. В нея няма нищо излишно самоцелно, тя е пряко продиктувана от бита на народа. Характерните цветове за бусинската керамика това са жълтия, зеления и червения цвят, а характерните украси това са хоризонталните вертикални ускорени линии, радиално разположените дупчици, шевицата, спирогидно рисуваните мотиви, много често се срещат листа на растения, също така и житния клас. На снимката виждате една от последните запазени пещи в селото. Тя се намира в дъното на двора на музея. В тази сграда дълги години е въртял колелото Коста Гигов, а по-късно и неговия син, заслужилият деятел на народното изкуство Петър Гигов. Като приключиме тук, ще ви заведа да разгледате старата работилница. Тези съчета, които ги виждате, те са на Петър Гигов. Това са блюда за плодове, геврек за ракия, вътрица, която отвън има декоративна украса и заблуждава зрителя, че предметът е кух. Отвътре е същата форма, както на това съдче. Тук виждате различни видове канички, трапезарни съдове, чини и паници. Този съд е връчва за земнина. Характерната украса за тях това са хоризонталните шнурови орнаменти, които са служили не само за украса на съда, но явно и за тяхното заздравяване. В зависимост от височината им са поставили Т-образни и Г-образни дръжки. Традиционно на бусинските майстори било това, че те винаги се изобразяват пръстите на ръцете си върху дръжките. Всеки майстор с палец е слагал нещо като собствен печат. Тези съчета са бокали. На времето са използвани магазините за наливане на вино, също така и за аеран. Това са прочутите бусински клонири. По-голямите също са използвани за вино, а по-малките предимно за ракия. Често може да забележите на някои от стомните, гранетата и клонирите, търбусите от двете страни има сплескана форма. Това бусинските майстори са го правили също с цел, когато стомната се носи, тя не опира до тялото, била е по-практична за пренасене. Също така, когато са товарили грънците своите каручки, те се ставали по-плътно един до друг. Тук може да видите различни видове стомни за вода с различни дола, детски столнички. Това е така наречената житарска столна или бяла столна. Характерното за нея е, че тя винаги до половината е потапена в бяла лоба и отгоре завършила с зелен цвят. Устрани има пробита дупчица. Когато се пие от нея, водата покочи. Кър, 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 кър. Затова и трънчани се нарека и търкавче. Тази столна решетарка, на нея билото отвътре направено на дупчици, като решето. Правили се ги с цел, когато жените ги носят по нивите, вътре да не могат да влизат разни животинки. А това е дяволска столна. Тя е с 5 ръшки, с 5 шопки, от които само една работи, другите са фалшиви. Използваме на времето, по време на сватби, нещо като ритуал. Давано на булката да отпие вода от нея и ако научи от коя страна да се напие, цялата сумила с вода. Правили са си декоративни столнички, вижда се столна с образка, с мъжка фигурка с глава на животно. А това са прочутите бусински огаличета. Названието им произхожда от френската дума ока или окъм на фрънски, което означава викам каня. На времето те също са използвани при тържествени случаи, при сватби, кръщенки за канене на кум. Тук може да видите обредни съдове, водосветни паници, кандилница, различни видове кости за ракия, бъкници, пагурчета, поставка за цветя, съче, което на времето вграждано в турските бани, детска касичка, детско ивриче, дрик, свещник, ваза за цветя. А този съд е мудрилник. На времето бабите са си гладисвали прежите в тези съдове. Бусинските майстори на времето са търгували не само тук из Крънско, Брезишко, Радомирско. Те са стигали по долините на река Струма, места чак до Фирин и Родопите. По това време в средно-западна България не е било развито медикарството
и всички битови нужди на населението са били задоволявани от бусанските майстори. Няма почти град в България, където да не е работил бусански майстор, но те винаги са запазили живи своите традиции. А именно това ни дава да говорим и за бусанската школа. Тук има една запазена снимка на бусанските майстори от 1930 година. Те са имали свое сдружение, имали си своя знаме, виждате го на снимката, това сега се съхранява в Пернишки исторически музей. Чествали се празника си на Свети Спиридон, като се считали, че той бил също така майстор-гранчар. Поради развитие на междунационалните процеси в нас, много слабо Трънско безлюдяк, много от тях е село Бусинци. Повече от населението са намерили своя поминък в градовете. Към 1960 година в селото са останали само 10 майстори-гранчари. До преди 2 години имаше само един, последния майстор, който почина. И сега, за съжаление, вече няма нито един местен майстор-гранчар. За да се запази живи традициите на бусанската керамика, тук всяка година през лятото, с помощта на община Трън и фондация Стана Григоров по село Извор провеждаме пленери. Тези съдчета, които ги виждате, те са участниците от последните 2 пленера. Някои от тях могат да бъдат използвани в бита, но повечето са почти декоративни. Или това е така наречената художествена керамика. Те просто са използвали елементи от бусанската керамика. Заповядайте внимателно в другата част на залата.